Как се стига за 20 часа до Рио де Жанейро, Бразилия? Ставам рано в зори и започвам да оправям някакви неща по къщи, защото дълго време няма да ме има. Много ми липсва живота в София и колко близо беше летището, как може да се отиде до него с такси и да не се разориш. Тук пътуването винаги е голяма сага. Аутфит чек, бомба съм. Сред тъмнината и буклука търся малката италианска количка, с която ще отида до гарата. Ето я. И чао, количке, благодаря. Рано сутрин тази гара винаги е някакво призрачно място и във влака не беше по-пълно с хора. Нетипично за мен бях на летището доста рано. Полетът за Париж беше пълен и се наложи да ми чекират ръчния багаж, нещо, което винаги ми образува нерви. Полет номер 1 беше кратък, само 40 минути и дадоха само тази бисквитка за ядене на времето, имаше и сандвичи. И колко е хубаво да имаш само 2 часа прекачване на Шарл де Гол, а не 13 колкото предния път. Готови за полет номер 2, този ще е 11 часа. Знаеш, че остаряваш, когато не се радваш много на място до прозореца. Тук правя най-трудния ми избор в този ден, но и да бях сбъркала нямаше да е фатално, защото аз всъщност обичам да гледам камерите в самолета и картата. Той за какво ми е място до прозореца, като е 11 часа само вода, а аз през половината време се чудих как е възможно да има косъм вътре в прозореца. Храната всъщност беше по-вкусна от това, което изглежда. Имаше и малко турбуленция, да не минем без хич, и аз донаваксвам с изтърваните детски филмчета. Ето Рио започва да се показва. 2 секунди след като спрях да снимам, мълния удари крилото на самолета и ми изкара акъла, но поне успяхме да кацнем благополучно. Реших да похарча малко пари за Uber, тъй като не исках да ме ограбят и отвлекат още първата вечер, и да, вярно е, не спират на светофарите. Ето ме изкъпана и готова за лягане, защото отутре Рио ме очаква. Лека нощ!